кафе. Събрахме се в едно от най-красивите места на България, град Пловдив, културно и духовно средище, за да дадем символен старт на нашата кампания. В българският народ стои избор. Съдбоносен избор в една трудна ситуация. COVID-кризата изправи света пред здравни, икономически и социални предизвикателства. И днес е време да избираме. Дали искаме да продължим по-старому или искаме промяна, която да отговори на тези предизвикателства. Старото го знаем. След 11 години управление на ГЕРБ и на присъдружните им партии през тези години сме първи по бедност, първи по смъртност, първи по корупция и първи по несвободи на словото, на изразяването и на различното мнение. Още преди 4 години ние назовахме причината. Паралелната държава. И преди 4 години и обявихме битка. За тези 4 години не се поддадохме нито на изкушенията й, нито на ударите по нас. Бяхме единствена, ясна и категорична опозиция. А днес алтернатива. Също толкова ясна и категорична. Промяната е неизбежна. И за нас тя има образ. Смели, умни, почтени и подготвени хора. С ясен план за управление на страната. С възможности да я преведем през тези трудности и да гарантираме на нашия народ спокойствие, сигурност и перспектива. Тази промяна има и ясни измерения. Няма да се краде. Свободните, почтени, умни предприемачи ще могат да правят модерна икономика без рекет. Здравето няма да се търгува. А образованието на децата ни няма да е бизнес. Българските земеделски производители ще получат нашата подкрепа, за да обработват българската земя и трябва да храни българския народ. Работещите хора ще получават достойни доходи за изработеното с труда им. А културата и духовността ще пази и развива българщина. Такава промяна, освен неизбежна, е и възможна. И е в ръцете на всеки един от нас. Повярвайте в собствените си сили. Не се страхувайте. Излезте и гласувайте свободно. На 4-4 с номер 4 в бюлетината. БСП за България. Успех и на добър час! Това е една смела дама. Много ще бъдем щастливи, ако вие сте следващия министър председател на тази държава. Имаме нужда от смели хора. Септември подадени документи, дойде в София и чак вчера. Сега ще забързаме този процес. Днес ще идвате, вече имам. Тя още топа, още пари.